Добър ден, уважаеми зрители! Добър ден и за много години! С вас не сме се виждали от миналата година и честно казано вече ми е домачняло за студиото на Облаче Лебяло и най-вече за вас, зрителите на телевизия СКАТ и на предаването, в което поне веднъж в седмицата се подсещаме един друг, че българите в България и извън нейните граници сме едно цяло. За съжаление обаче това първо живо предаване в новата 2011 година трябва да започна с не много весела, една много тъжна вест. Сигурно всички вече знаете, тези, които сте в България със сигурност, а тези, които са в чужбина също, защото във века на модерните технологии новините се разнасят много бързо, че в началото на годината към по-добри светове отлетя големият български славей – Надка Караджова. Няма да ви припомням коя е Надка Караджова и какво е направила за това името „Българи и България“ да звучи гордо навсякъде по света. Искам само да споделя, че имах удоволствието да я познавам лично. И дали защото хората, които се занимават с фолклор, с българска народна музика, с българско народно творчество, са по-близо до изворите или просто заради голямото си сърце, но госпожа Караджова имаше наистина не просто сантиментално, а едно майчинско отношение към всички българи, пръснати по широкия свят. Затова използвам случая от името на екипа на Облаче Лебяло и на телевизия СКАТ да изразим своята съпричастност, да споделим скръпта с, не само с близките на Надка Караджова, но и с всички българи, които в момента усещат тази голяма загуба. Загуба за българската народна музика, загуба за България. Поклон пред светлата памет на Надка Караджова, нека тя бди над нас от местата, където е сега. И тъй като тя бе много весел и много ведър човек, нека сега отново върнем усмивките на лицата си и да се върнем към това, за което сме тук. Към темата за българите по света и нашето предаване, предаването Облаче Лебяло, което този път ще започне както и предаването от 1 януари, което гледахте на запис, с поздравленията от нашите сънародници по света. Сигурно тези от вас, които са го гледали, си спомнят, че имахме поздравления от над 10 български организации, българи, пръснати по целия свят, най-много бяха от Испания. Но когато предаването вече бе монтирано, поздравленията продължаваха да пристигат и затова в днешните все още празнични дни, защото вчера, например, една част от държавите, в които живеят българи, празнуваха Коледа. Затова в тези все още празнични дни ви предлагам да видим още няколко поздравления, още няколко пожелания за успех на българите в България и извън нейните граници. Нека да ги видим, колеги. Добър ден на всички българи в България и отвън България. Искам от българския младежкият клуб Актив да пожелая на всички българи по света всичко най-светло, много здрави, късмет, щастие и ще ви пожелая какво ли да бъде, където ли да се намирате, да се оставате българи и да си пазите своите
корени. Честита Коледа година! Честита Коледа на всички в България! Аз съм Микела от Българското училище Вашингтон. Желая весели празници. Зимния вятър на възмите полета, веяте цвети панчета, писна на шега времена, бялата партина. Бялата партина. Бялата партина. Прекрасни са, нали, уважаеми зрители? Тъй като миналия път нямах възможност да ви кажа, че, а вие всъщност сигурно сами сте се досетили, че всички тези клипчета са правени специално за Облаче Лебяло. И затова ви моля да бъдете снисходителни, ако тяхното качество не отговаря на високите изисквания на една национална телевизия. Просто ви моля да оцените, че всички тези прекрасни искрици на българщина са подготвени специално за вас, специално за нас, за всички българи в България и по света. И сега, отново, както обикновено, Облаче Лебяло. Всъщност, Облаче Лебяло, което започва с традиционната рубрика Българска мозайка. Знаете, че в тази рубрика отразяваме събития, които са минали и които са свързани с темата за българите по света. Така се случва, че много често рубриката Българска мозайка е посветена на българските училища в чужбина, защото се оказва, че те са най-активните български организации по света. И този път отново ще говорим за тях. По повод 10 декември, Международния ден на правата на човека, Сдружение «Нашите деца могат» Свиленград и помощ на училище Петко Рачов Славейков Плевен организираха в рамките на проекта «Заедно срещу дрогата и насилието» национален конкурс за рисунка с послание на тема «Щастлив ден, без насилие край мен». Защо ви го казвам това и какво е отношението към българите в чужбина? Ами много просто е. В този конкурс за рисунка, организиран от помощното училище Петко Славейков, участваха много деца от българските училища в чужбина, основно от Кипър и Испания, но и от други страни. А ние подкрепяме такива инициативи, защото нашите деца трябва да бъдат наистина заедно. Заедно във всички неща, които изграждат и тяхното бъдеще. Затова сега ви предлагам да изгледате едно клипче, което са подготвили за нас организаторите, в което ще видите рисунките, спечелили награди в този конкурс.
Честито на победителите и от Облачеле бяло, а лично от мен голяма благодарност на Петя Марчева, защото се е сетила в този важен конкурс да включи и деца от българските общности в чужбина, осъзнавайки, че бъдещето на децата на България не е само в нейните днешни граници. И още нещо, уважаеми зрители, от рубриката Българска мозайка. Получих едно писмо от познатата ви вече директор на Българското училище към посолство в Лондон, госпожа Снежина Мечева, което не мога да не прочета, по-точно части от него, въпреки че, знаете, обичам повече да говоря за светли неща, за прекрасни неща, които се случват в България или извън нейните граници. Не обичам да говоря за проблеми, но се налага. Затова искам да прочета части от това писмо, в което госпожа Снежина Мечева изразява своето лично човешко мнение относно проблема, който занимава общественото пространство в България последните няколко седмици от преди новата и след настъпването на новата година, а именно отзоваването на част от българските посланици обратно в България. Ето какво пише госпожа Мечева. Трудни са времената, в които живеем. Трудно е за България. Казват се неща от А, но не винаги до Я. Позволявам се да напиша тези редове преди всичко като учител, който живее сред деца и отговаря за израстването им като граждани. Когато идем на лекар, не питаме каква е политическата му принадлежност. Влизаме с надеждата, че ще ни помогне. Като пращаме децата си в училище, пак не питаме за политическите убеждения на преподавателите. Вярваме, че каквито и да са те, учителите като лекарите